Това е политически подкаст, аз съм Наталия. И за мен това ще бъде един много особен разговор и много специален, защото до мен е генерал Атанасов. Няма смисъл да казвам, че ние работиме заедно от много години, познаваме се много добре, оцеляваме в една изключително драматична среда, която въпреки многото ни опити не става по-добра. Нито медийната, нито обществено-политическата. Обаче това няма да е обикновения разговор между пиар и политик. Ще се опитаме да проведем един от тези разговори, които си правим в кухнята на ДСБ, когато камерите ги няма. Започваме поредната кампания, генерал Атанасов. Обаче от кого зависи тази кампания от поредна да се превърне в последна кампания, поне за едно известно време. Като че ли отгледахме цяло поколение 5 годишно, което не знае какво е редовно правителство, не знае какво е 4 годишен мандат, а пък за нас, заетите професионално с политика, 4 годишно управление изглежда вече като мечта. Аз искам да започнем с някакъв оптимизъм все пак, защото иначе въпросите се съдържа песимизъм. Да, за съжаление, парламентарната република, Българската парламентарна република от 4 години буксува. Буксува, защото не може да изпълни основното си предназначение, именно да създаде редовна власт, която да посрещне всички тия предизвикателства, които се натрупаха през годините. Натрупаха се в икономиката, натрупаха се в здравеопазването, натрупаха се в всички сфери на управлението на страната. И хората, обществото, избирателите, защото сме в предизборна кампания, очакват от нас да решим основния проблем, а именно да се пресече, да се прекрати политическата криза и да се създаде редовна власт, която да посрещне всички тия предизвикателства. Ние от нашата коалиция Продължаваме промяната Демократична България имаме план за това. Обявихме го вече през нашите говорители. Известно е на обществото, известно е на опонентите ни, че това, което ние предлагаме, не е блъф. Ние предлагаме да се създаде правителство, редовна власт, в някакъв смисъл с относително независими хора, които да участват в нея, защото между основните политически сили няма доверие. Нека да го кажем и някакси с подкрепата на всички, с съгласието на всички участници в целия този политически проблем. Защото, крайна сметка, ако не намерим някаква пресечна точка, това е неосъществим план в голяма степен. Но тук по-важното е как ще убедим избирателите. Има ли резистентност в тази комуникация? Как ще убедим избирателите да повярват, че най-накрая е възможно да се произведе наистина редовна власт и тя да стабилизира държава? Трябва да... Това е въпросът за $1 милион. Така. Трябва да бъдем настоятелни и енергични. И ние го правиме това, именно с това предложение за този план. И ще бъдем много настоятелни хората да разберат, че това е шанс, това е възможност, това е механизъм, през който може да се приключи тая политическа криза. Иначе аз не искам да влизам в детайли, защо стигнахме до тук, но все пак е ясно на българските граждани, че след дългото управление на ГЕРБ в различни конфигурации, те не искат да отстъпят от властта. Но едновременно с това не са в състояние да предложат някакво управление. 7 пъти те не могат да съставят правителство, което означава, че нямат необходимото мнозинство и би трябвало да се съобразят с това обстоятелство. Именно през това, което ние предлагаме, надявам се, че от другата страна, именно специално от ГЕРБ, разбира се, аз мога да коментирам и другите политически сили, но нашия основен опонент и така тежката политическа сила е ГЕРБ и там трябва да разберат, че това е решението. В противен случай, другия вариант е на януари-февруари да ходим отново на избори. Ние не искаме това. И българските граждани не го искат това. Вижда се от социологическите проучвания, че 2/3 от респондентите заявяват, че искат редовно правителство. Би трябвало да се съобразят и политическите играчи с тези настроения на хората. Хайде да поговорим наистина за хората, защото в крайна сметка всичко това се прави за тях държавата.
Това са хората. Успяват ли политиците да преведат техните послания до дневния ред на хората? Това обикновено е най-големия проблем. Какви ще са посланията на вашата кампания, какво предстои и как те са във връзка с дневния ред на хората? Явно до този момент не успяваме. Защото ако бяхме успели, нямаше да обсъждаме за седми път по какъв начин да се реши този въпрос. Ние специално, коалицията ни има цялостна програма. Аз бих могъл само върху няколко неща да стъпя. Разбира се, темата сигурно е изключително важна, защото... Ще отидем и там. Да, но ето ще ви дам два примера. През тази година имаше наситеност на пожари в страната. Не е имало такова нещо през другите години. И тук аз искам да разбера... Се разбира, че тази система не работи. Да. И тук имам важни въпроси. Дали тези пожари са резултат на климатични промени? Дали тези... Защото някой говори ли за това? Ами, за климатичните промени? Никой не проучва причините за това. Ето, например, аз за това влизам в моята сфера. Би трябвало нашите специални служби, които се занимават с това да наблюдават рисковете за сигурността на хората, трябва да проучат детайли какви са причините. Защото наблюдавам, разбира се, аз чета и чужда преса, наблюдавам така, много сериозни страхове в нашите съюзници от НАТО за това, че има много саботажни действия от страна на Русия. И тук искам да питам, дали тия пожари не са част от някаква саботажна дейност? И това е много важно. Отиваме на другия проблем. Безводието. Цели райони в страната остават без вода. И както казва народа, вода газиме, жадни ходиме. Това ще я да кажа. Това свързано ли с това, че нямаме вода? Че просто начинът, по който се управлява изобщо Не, свързано е с това, че няма целенасочена политика да бъдат решени тези проблеми. Трябват целенасочени инвестиции. Повечето инсталации ние знаем от вас, защото се занимахме с този въпрос. Не само те са сложени 60-те години. Те са амортизирани. На практика са амортизирани. И тук 500 милиона бяха дадени в едно от правителствата на Борисов. Последствие, когато беше правителството на Кирил Петков, Корнелия Нинова, не кой да е, направи ревизия на това и установи, че само един язовир бил ремонтиран. За 500 милиона. И къде са тези 500 милиона? И тук опираме до сериозния проблем на съвременна България, именно тежките корупционни схеми, които работят, крадат се много пари, те не отиват по предназначение. И трябва да има цялостна програма за това как се усвояват общите ни пари, как се разпределя бюджета, по какъв начин се усвояват тези пари, защото явно има голям процент на корупция. Но истината е, че хората някакси станаха резистентни към тези цифри. Тези цифри за корупция, които ние им казваме... Като им спрат водата в цяла една община и се усещат. Тоест, успяват ли политиците да преведат всъщност колко много политика има в най-обикновения ни дневен ред? Свързано с водата, свързано с доходите, свързано с почистването на улици. Някакси хората го усещат едва тогава, когато наистина стигне до тяхната врата. И поради това също си имаме и тази ниска избирателна активност, защото хората не си превеждат политическия процес, свързан с техния живот. Може ли тази резистентност комуникацията някакси да е преодолена? Причините за ниската избирателна активност са комплексни. Не може да се спреме на едно или на друго. Има цял един контингент от хора, които просто не ги интересува политическия процес. Те смятат, защо? Някои от тях даже смятат, че живеят добре и не ги интересува. Да речем, но това едва ли е мнозинството. Защото им омръзна. Защото казват, вие не може да се справите. Добре, но ние сме застрашени от това да бъде променена геополитическата посока на България. Ние сме застрашени от това да нямаме бюджет отново. Ние сме застрашени от това, което вие казвате. Безводие, пожари. Как е възможно това да не предизвика никакво емоционално с избирателите? Това зависи от двете страни. Не можем да се сърдим на избирателите, че голямата част от тях не отиват да гласуват. Това означава, от друга страна, че политическите сили не са ефективни
в кампаниите да убедят хората. И то да ги убедят хората с насъщните нужди, които трябва да бъдат решени. Не само с клишета и с помпозни изрази, ами аз не случайно... Да, не случайно затова се спрях на темата с безводието, защото нали, такъв ресурс е изключително важен за живота на хората. Той не се управлява добре. Не се управлява и не стига до хората. Да не говорим за това как се управляват парите. Една от най-важните функции на държавата е начина, по който справедливо се управляват общите пари, т.е. разпределението на бюджета. Къде се насочват бюджетните средства и какви въпроси решават. Тук пак опираме, разбира се, до корупцията. Ето, например, дали чета разни злостни коментари от политици в Македония, които толкова сега нали, са настроени срещу България, но тази тема е външно-политическа въпрос, е в друго, че те са установили в нали, нашите северомакедонски братя, че ЖП линията, която трябва да свържи България с Македония, също... Така, там има саботаж, разбира се, но въпросът е, че те са изчислили, че максималната сума, която е необходима е 20 милиона, а пък нашите разчети били 24 милиона. Тоест, очевидно, че във всяка една от тези схеми има, нали, как да кажа, корупционна лихва. Това е голям проблем за държавата ни. Това също потиска избирателната активност, защото хората не вярват на практика, че това ще се промени. Хората казват, тия крадат и няма да ни свършат работа. Така че комплексни са проблемите, които потискат избирателната активност и разбира се, ние трябва да положим енергични усилия, за да може да убедим хората да отидат да гласуват, за да настъпи промяна. Драматична промяна е необходима в начина, по който се управлява страната, защото 4 години с служебни правителства и през това време набързо някакви бюджети, приети от парламенти, които се отиват, ето това е проблема за управлението на парите. Трябва да има редовна, стабилна власт, която да насочи да гарантира и да насочи инвестициите на правилните места. Било то в здравеопазване, било то в образование, било то в икономика и къде ли не иначе. Хайде да поговорим за сигурност. Някакси това е една от темите, която се използва най-често за политическо плашило. От една страна бежанците. Всеки път, когато някоя партия изпадне в немилост, използва бежанската карта, как ще дойдат тук хората, какво ще се случи. От друга страна, на 30 км от нас се води война. Обаче ние някакси станахме нечувствителни към това, което се случва. Сякаш тя не е на ръба на морската ни граница, сякаш тя се случва някъде страни от нас. Какво е състоянието на службите със сигурност? Чувствате ли се вие сигурен от службите, от опазването на реда и на нашата сигурност от тези служби? От службите ни се чувствам сигурен, но вижте, по отношение на двете войни, които ни заобикалят, това, което става в Украйна и това, което става в Близкия изток, все пак трябва да се каже, че българското общество чувства някаква сигурност заради това, защото сме част от най-мощния военен съюз. Ние смятаме, и това е регламентирано във Вашингтонския договор, че никой не може да ни нападне. Но това е факт, в крайна сметка ни пазят чужди самолети. Така е. Нали изобщо, така че ние вместо да разчитаме на нашите органи за сигурност, разчитаме на съюзническата сигурност. Друг е въпросът в това дали нашите съюзници ни имат необходимото доверие. Аз не искам да изпадам тук в своята професионална... Да се върнем към службите. Осигуряват ли службите сигурността или се занимават всъщност с съвсем различни дейности? Много често, включително последната една година, чуваме как ДАНС разследва най-разнообразни неща, свързани с най-обикновени инциденти. Това ли е работата на ДАНС? Не, разбира се. И другото, което е много важно и някакси се осъзна чрез тази ситуация, която се случи в Украйна и в Русия, чрез тази отвратителна война, която започна Русия в Украйна. Част ли са службите от хибридната война, която се случва? Не противодействат ефективно, казано най-меко. Въпросът е в друго. Ние още в предния парламент, когато беше правителство на Денков, предлагахме цялостна програма
за проверка за интегритет на служителите в службите за сигурност. Това е изключително важно обстоятелство. Ами беше саботирано това и причините са много прости. Дългата власт на управлението на ГЕРБ пусна корупционни корени в службите за сигурност. Изградиха си техни зависими хора, които да им пазят корупционните схеми. И поради тази причина, ако се направи цялостна проверка за лоялност и интегритет, е много интересно какви резултати ще има. Аз съм убеден, че твърде много началници ще трябва да изхвърчат оттам. Но това е наложително да се случи. Нека да припомним на зрителите и изобщо на българските граждани какво се случи, когато започна войната Русия? Първите дни. Какво обясняваше тогава? Какво казаха службите? Какво казаха службите? Какво казах правителството? Първо казаха, че няма да има война. При условие, че ще се свърши за 3 дни. Не, това беше втората част. Първо казаха, война няма да има. 2 седмици преди това американският президент беше казал точната дата, която започна войната. След това, когато започна инвазията и нападението на Русия, нашите служби казаха до 3 дни, вече 2 години. Тоест, това е един пример за липсата на капацитет. Липсата на капацитет, защото при българските служби, а изобщо службите за сигурност, най-важното нещо е навременната точна информация. И трябва да имаш за това нещо източници, от които да придобиш. Нашите служби не разполагат с надежни източници за точна информация. Защото ако нямаш информация, чакаш да се случи нещо. Добре, хайде тогава да ви попитам как е било преди. Наскоро излезе книгата на господин Иван Костов, Свидетелства за прехода, в която се разказва в някаква част именно за този период, в който вие сте управлявал част от службите. Как беше преди? И защо? Какво се счупи през този период? Вие казахте, че дългото управление на Борисов е превзело службите на практика. Ама той имаше... Поправимо ли? Защото в крайна сметка и тогава има политически интереси. Да бъдем честни. Трансформацията, която настъпи в Източна Европа и разбира се конкретно в България, беше съпътствана в България с много сериозна съпротива от старите служби. Митичната държавна сигурност и изобщо службите на комунистическия режим дълги години се съпротивляваха. По време на правителството на Костов ние направихме доста сериозни реформи. Само, че това беше 4 годишен период, между другото период, в който имахме много сериозна подкрепа на нашите съюзници. Без да сме членове на НАТО или на Европейския съюз. И тогава бяха орязани доста пипала на създалата се хидра мафия в България, в която бяха интереси вкоренени на бившата комунистическа партия. След това, вече по време на правителството на Сакскобургготски и на Станишев се върнаха старите схеми. И в някакъв смисъл силовите групировки от 90-те години получиха някакъв реванш и се вкорениха в държавата. Точно така. Така че сега е наложително да се прибориме с тези остатъци. И вие намирате, че това е възможно, нали? Не, това трябва да има политическа воля и трябва да има власт, в която обществена подкрепа за това, разбира се, и власт, в която да участваме ние. Защото не може да има правителство в България, което да се бори с корупцията без участието на Продължаваме промяната Демократична България. Това съм категоричен. И тук, разбира се, не изключвам риска да бъде създадена конструкция без наше участие. И това означава, че... Това е възможно. Възможно, но това означава още от същото. Да се върнем още малко на хибридните атаки, на хибридната война. Някакси през старта на войната в Украйна цяла Европа се събуди от един сън. Изведнъж разбрахме, че руската пропаганда е направила много повече от това да създаде... Почти във всяка държава в момента има една партия, която е управлявана в някаква степен от руски пари, така да го наречем, и защитава интересите на Русия. Защо се пропусна това?
Нали, ние много често обвиняваме само нашото си тук. Защото но цяла Европа е в това състояние. Демократична Европа се беше успокоила по времето на Елцин. Русия беше слаба, нали, не беше ефективна и когато КГБ се върна на власт, включително и нали, получавайки президентската позиция в лицето на Путин, се върнаха старите стереотипи. И докато демократична Европа разбра какво се случи, тая трансформация на властта в Русия, там изключително ефективно бяха включени да работят старите служби на съветския режим, които използват всички тези стари, а и нови технологии. Сега, например, аз чета и виждам, че дълбоко са проникнали не само през старите методи, ами използват социалните мрежи, електронните връзки. Да, те са много по-бързи и много по-големи като възможност за облъчване. Но са стъпили върху новите технологии и ги използват включително за дистанционни вербовки. Като примамват хора, които имат икономически интереси, които имат бюджетни проблеми и така нататък, срещу заплащане да извършват саботажна дейност, а да не говорим за това колко пари се инвестират в определени медийни канали за създаване на определени обществени настроения. И оттам, разбира се, се появяват тия политически субекти. Добре, можем ли да противодействаме по някакъв? Разбира се, малко сме закъсняли, бих казал, но разбира се, че може да се противодейства и това трябва да стане, а противодействието трябва да бъде през прозрачност. Трябва да бъдат установени каналите, през които се финансират различните, било то или медийни оръжия. Тези хибридни схеми, които се захранват с финансови средства от Русия, показва своята ефективност и службите на демократичния свят, към който принадлежиме ние, трябва да се събудят. Да не говорим за България, където са в дълбок сън. Можем ли да оздравиме тази комуникация между политиците и избирателите? Можем ли да си върнем доверието? И смятате ли, че все още има каузи, които могат да ни обединят? Какви са тези каузи, които да вкарат емоция в този процес? Разбира се, каузи различни може да има. На първо място трябва да помислим по какъв начин хората трябва да разберат, че държавата мисли за тях. То там някъде се счупи. Така е. Важното е да убедим хората първо, ако може да се повиши избирателната активност, разбира се, с посланията, които транслираме към тях. И освен избирателната активност, ние трябва да получим необходимата подкрепа, за да може да се създаде правителство, което да застане срещу тия предизвикателства. И това правителство трябва да има доверието на нашите партньори на Запад, най-общо казано, и от Европейския съюз. Това е много важно да се потвърди в крайна сметка геополитическата ориентация на държава. Точно така, и да получим необходимата подкрепа и от НАТО, от Европейския съюз, защото губиме много пари. В крайна сметка, ето, сега трябваше да бъдат приети два закона по план за възстановяване. Два закона и едно решение за избор на антикорупционна комисия. Бяха провалени тези три проблема и ние загубихме милиарди. Пари, които щяха да бъдат използвани включително в енергетиката и за маса други неща. Освен всичко друго, губиме финансови средства за повишаване на благосъстоянието на хората. Още нещо искам тук някакси да обясним още веднъж. Хората усетиха по джоба си, че когато има стабилно правителство, то повишава доходите и работи за тях. Когато това правителство е демократично, когато това правителство не разпределя парите накрая и не е корупционно зависимо. И не е корупционно зависимо. Но едновременно с това някакси тези позитивни движения и тези позитивни развития в техните финанси не ги свързват директно с политическата сила, която в някаква степен гарантира
тези бюджети. Двата бюджета, които всъщност дадаха възможност да бъдат увеличени пенсиите, да бъде увеличена минимална работна заплата, са правени от политическата сила Продължаваме промяната Демократична България. Защо не го обяснихме? Защо не стига добрите новини? Медийната среда е един отделен, много важен въпрос. У нас, за съжаление, там има сериозни корупционни инвестиции през годините и то голяма част от сериозните информационни канали работят за старата власт. Но освен всичко друго, явно не бяхме достатъчно ефективни. Не си разказахме хубаво позитивно. Не бяхме достатъчно ефективни в обясненията за политиките, които бяха провеждани, а съответно и за саботажите, които бяха срещу тях. Така че това е една слабост, една грешка, която трябва да поправим. Трябва ежедневна комуникация с различните обществени групи, които имат определени интереси, на които да им се обясняват съответните политики. Явно до хората не стигнаха тези наши предложения, които правихме. Вие имате 4 деца, 2 са в България, 2 са в чужбина. Да си помещаем за малко каква България искаме да живеят тези деца. Тези в чужбина можем ли въобще да ги преберем, а тези дето са още тук, можем ли да ги задържим? Защото в крайна сметка това, което според мен синергично трябва да се обясни и на хората, и хората да разберат, и политиците да обяснат по-добре, че тази държава не я правят политиците за някой. И че в крайна сметка от гласа на избирателите и от тяхното участие в този процес зависи каква държава ще живеем всички. Моите двете деца вече са интегрирани в Съединените щати и не смея да се мечтая, че могат да се върнат. Но избрали са по-добрия начин на живот. Така. Той и там сега има избори, ще видим там какво ще стане. Но в крайна сметка, като се върнем 35 години назад, отпушването, падането на комунистическия режим даде възможност за много българи да потърсят по-добрия начин на живот. Въпросът е в това ние тук, България, да провеждаме политики, които да дават възможности на младите хора. Точно така е. Да могат да избират доходна работа, да получават по-високи доходи. Между другото, трябва да се подчертае, че правителството на Денков, макар и за там 9-10 месеца, което беше на власт, направи твърде много в тази връзка. Включително и за пенсионерите, а и за младите хора много възможности бяха създадени, включително и определени финансови бонуси и за тези, които учат, и за тези, които сега започват работа. Така че в тази насока би трябвало тия политики да продължат, макар и те в някакъв смисъл да не са определени като десни. Но днес в България избора не е ляво-дясно. Той в Европа вече много отдавна. Така е. Тук въпросът е дали ще живеем честно или ще продължат кражбите. И дали ще живеем като европейци. Като европейци. Сега, Балканите, където се намираме, са сложно място. Тук има да бъдат решавани геополитически въпроси. Западните Балкани, Сърбия не са членове нито на НАТО, нито на Европейския съюз. Македония изглежда и няма да стане скоро, защото скоро бяха извадени. Между другото, антибългарската кампания в Македония много се ожесточи. И това пак е дългата ръка на Кремъл през Сърбия и пак са дефицити на българските служби. Точно така и дефицити на българската политика. И на службите. Сега, службите нашите някакси са разфокусирани, а ние живеем на Балканите и тук трябва да сме, бих казал даже агресивни в провеждането на политиките, а не да позволяваме български национални интереси да ги губим по пътя. Добре, за да завършим с това, че в крайна сметка ние и избирателите, и хората, които се занимават професионално с политика, и политиците, сме един екип в това, което предстои, и че ако по-високата избирателна активност наистина се случи, има шанс
да имаме едно европейско правителство. Може би тук изпуснахме въпроса за платения вод, но е добре да кажете, че всъщност платения вод и начин, по който той може да се спре неговото влияние и неговата тежест е точно чрез по-високата избирателна активност. Аз смятам, че коалицията Продължаваме промяната Демократична България е този политически субект, да не употребявам друга дума, който може да дърпа България напред и на запад. И мисля, че хората трябва това нещо да го оценят. И отново казвам, стабилно демократично управление на страната без нашето участие не може да се състои. Така че ние не случайно предлагаме този план на министър-председател, който да е равно отдалечен от партиите, някакъв човек, авторитет, който да може да обедини българското общество и да вървим напред. Много ви благодаря за този разговор.